Здравейте, мои мари парламани, не може да повярвате, нали? Това е, оцелей да ги оцелей, епизод 56-ти! И аз трябва да... да си не мрекаш. Което ще е труден... What the fuck? Изобщо не мога да се спомни къде ми е къщата. Така. Нов план за действие. Ще си направя нова къща тук някъде. И ще се развия до етап компас. Просто чакай. Тая местност там май ми е позната. What the fuck? Искам да си намеря къщата. Много е гадно така да се загуби човек къща. Сега кой знае къде. До къде ще се загуба. What the fuck? What the fuck? Тая местност тука изобщо не ми е позната. О, аз имам... Омага. Еми... Не, няма да читна. Искам си не ме рекаш да... Тъжно. Добре. Сега ще правим. Ще си направя къща, ще си направя... Всичко необходимо и ще се оправиме. Та никой не успя да ми направи навънка вали дъжд, някой би бипка. Та никой не успя да сега ми направи хубав скин и съм се отчаял и сигурно тия дни ще си правя мой скин нов. Или ще е преработка на този скин или някакъв тотално нов скин. Ябълка ли падна? Страхотно. Тая къща си направя сега и тука. А нещата, които загубих в недъра, еми... Няма как да си ги върна. Просто не знам къщата ми на къде е. Така че сега ще направим, разбира се, необходимите първи неща. Крафтинг тейбъл. Да, много яко. Да трябва да бия шибан паяк с... Крафтинг тей, о шит. Само да не ме убие това копале. Това е много неприятно. Сега трябва да седе така на номия. О, фак! Трябва да кликам по-бързо. О, ес. Добре. Също ще го сложа това е така тука. Трябва бързо да си направя кирка. Така. Също ще взема малко... Малко cobblestone от тука. Тука това ще го направя на колко сме на... Y78 ще бъде така. Ще изчисти тук тази площадка. И ще направя, нали... Аджиба... Къщата тука. Временната ми къща, защото... Трябва да имаме и временна къща, когато си губим истинската къща. Ма нали то така става интересна играта? По-натам па ще си ги свържа къщата и... Така нататък. Рандъм къщи. Така, са... Мисля, че ще е много добре да почна да ограждам тук малко. Че... Тия неприятниците... Не са много така... приятни. Мисля, че няма да дойдат на само тия места. Добре. Вече съм под 6, не, под 7 бутчета и имам 7 сърца. Няма да умра. Аз съм железен. Железен мърфака. Така. Още малко клечки за... Опа. И глупости правя, да, лопата ми трябва една. Добре. Няма да правя много голяма къща, просто ето така ще изчистя една платформичка. И всичко ще е много добре. Добре.
Добре. Само да не прилика вниманието на паяци. Това няма да е много приятно. Има много овце наоколо, това е страхотно. А оная планина, мале и планината. Gives me a huge load of ideas. Така. Така. Нека си. Как се е работа тук? Тук мога да направя пътя насам към къщата нагоре. А тук ще просто е така. Добре. Тук ще е the door. И мисля, че ще е много добре да взема да си направя врати. Защо не направят вратите да се стакват? Това ще бъде много добре да направят. Stackable doors. Така, сега... О, тя овцата сама си идва при мене, бе. Е, сега... Нямам cobblestone. Добре. Сега ще направя лемеч. Бум. Stone sword. Die, die. Yes. Трябва да го правим Rambus Creeper. Fuck. Rambus style ще го правим. Това има един крип. О, тук има овца. Аз няма и дърво за лего. Shit. Ще бъде Rambus style. О, fuck. Пак. Добре, тоя път е меч, motherfucker. Fuck. О, крипер. Добре, това не е хубаво. Крипър... Не ме густа! О, добре, че гърми малко. О, имаме вече малко желязо. Дано е 4, дано е 4, дано е 4, дано е 4. Аре бе, майка ти стара бе! Ааа! Добре. Добре, все още не сме напълно ме густа. Окей. Okay. You wanna fight, he? Eh? You wanna fight, son of a bitch? You wanna fight me, boy? Да. Сега ще взема малко дръво. Нямам брадва, ама какво да се правим, че? Така. Всичко е много добре. Всичко е very, very густо. Сега трябва някакси да скача горе в шлякан. В този скелеч ме убие. Не искам да умирам в момент. Но ми трябва въглен. Ето, о, yes. Тия въглища определено ми трябват. И за нов скелета не дойде да ме убие, защото ще бъде много, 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 много антимегуста. Добре. Мисля, че тия 14 въглена много добре ще ми помогнат. Само се намеря сега. О, ендермен. Фак. А така, не поглежда ендермена. Yes. Имаме 3 вълна. И това дърво. Много добре, сега ще мога да си направя легълце. И... Бързо, преди изгрява слънцето. Yes! Муха-ха-ха-ха-ха! Като някой зъл. Такъв много зъл човек. Така, сега... С храната съм много зле. Отчаяващо зле. Ще направя един чест. Трябва ми cobblestone и храна в този ред на мисли. Така че, я да видим къде има овце или нещо подобно. Аз по овце. Прасета, крави, мрави, what the fuck.
Тук в околността има всичко, но не е това, което ми трябва. О, мага. Не ми кажа, че трябва да си отглеждам жито. Ще е много, много лошо. Ебе, сериозно? Никъде няма едно животно, което ми да храна. What the fuck? Това е нереално. Ще да не се изпусна къщата, че отново ще си е бекапаците работата. Ти не мога ги ползвам за храна. Тъжно. Уоу. Добре. Не мога никъде да няма това, което ми трябва. Че сега има каква посока сме. Добре. О, много неприятно. Много, много, много антимегуста се получава. Опа, прасенце! Прасета! Ще ги хапнем. Дано изкарам 8 пържоли от тия. О! Може и повече да изкарам. 4 са... Не бягай, бе! Добре. Последното прасе тук, че го убием. Right. 7. Ей, майка ми стара. Нищо. Малко от един въглен ще отида в ира, но поне аз съм добре от към храна. Не мога сега да спринтирам, защото съм на две бутчета. Общо взето много неприятна работа. А нещата ми в недъра просто са загубени. Така че тя ги отписвам. Единственото, което ме, нали, ми е малко тъжно е и за кирката, всичко останало е заменимо. Та ето е моята makeshift нова къща. Близо до някаква много готина планина. Много така сексуално привлекателна планина. И аз трябва да стигна до редстоун и до още желязо. Защото... О, какво сте пуснали тук? Чуе. Добре. Ай, картата си загубих. Не, чакай, карта ми е в... Добре, картата си ми е в къщата другата. Е, вот. Така, сега... трябва ми капусно. Осем ми трябва, 8 тъп. What the fuck? Ама помисли, че някой ме удря, а то е гладът. Няма ме убиеме все пак. Не искам да... Да рискувам. Ох, трябваше една ябълка да си я паза. О, шит, не ме убиви, не ме убиви, не ме убиви! О, ес. Не са го променили. Не густа. О, 4 бутчета. Само не е достатъчно, трябва още да ям. Ном, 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 ном. И още едно трябва да изям. Добре. Ном, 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 ном. Yes! Кръвта ми ще се възвърне. А аз трябва да ходя да събирам още коблинстун. И смятаме от тази страна да събирам... Like a boss. Like a mother flipping boss. Ще оглозгам тук тази част на къщата. Защото ми трябва кобълстона аджибът, за да си завърша стените. Нали, все пак. Трябва. Но това ще го правим в следващия епизод, мои млади падалани. До тогава нека свирата бъде с вас винаги.